Аз не пуша, всъщност. Днес е ден 4 или 5, без голямо значение. Днес искам да ви споделя какво си мислех в метрото. Вчера бях в най-пълното метро, в което съм бил някога. И почувствах съвсем, че съм в бройлер, като цяло. Но имаше нещо много красиво в това нещо. За всичките различни лица и различни детайли. И в същия момент беше изключително тихо. Бяха сигурно 45 човека в един метро вагон. И никой не си говореше с никой. Беше доста дълъг път и по едно време имах чувство, че сигурно много малко хора в това метро всъщност се гордеят с това, което правят или с живота си като цяло. И погледнах всичко по различен начин. Но сетих за една сцена, точно в този момент, една сцена от Палийон се казва филма, той е малко по-старичък. Няма значение, сцената е така, главният герой започва да халюцинира, така кажем. И се озова на една пустиня. И там има един съдия, облечен в черно. Защо не изгледа като типичния съдия, но разбираш, че е съдия, защото го съди за убийството на някакъв човек и той му каза, че не е виновен. След това съдията му каза, че знае, но всъщност той го съди за най-лошото престъпление, което един човек може да направи. И то е прохабен живот. Човека след това казва, че е виновен и просто си тръгва. И няма да ви казвам повече, може да гледате, ако искате, препоръчвам го. От няколко дена ми се върти точно тази мисъл, свързана с съжалението и с прохабен потенциал. Това исках да ви споделя днес. 3 минути минаха.